Просто хора, аз съм Коки Бей 2011 и съжалявам за паузата, може би. Не ме виждате. Ето ме тук. Да. Съжалявам, но свършиха ми минутите. В смисъл, да. Сега имам точно, ще ви кажа 1 минута и 18 секунди да снимам. И да. Както ви казах в клипа, може да ме видите, ако ще ходите на Слънчев бряг. Не е нужно да казвате на родителите си, със сигурност няма да ви позволят. Може да се запознаете с моя приятел. Всички. Общо заето. И до следващия път. Чао!